Здравейте хора, аз съм Fragzone и това е следващия епизод на моето оцеляване и започвам. Сега трябва да довършим къщата. Тя не е в много добро състояние. Ето го моя прекрасен дом. В печките камък има. И сега какво правим? Да помисля, малко дърво ще ходя да набера. Ще потърся още храна, после ще копая в мина. Аз имам брадва. Това дърво не е от най-хубавите, но ще го взема. Това ми е достатъчно. Гледа ми се стъмва, така че ще легна да спа. Добре. Ще си направя под от дъски, да ми е по-комфортно. Имаше работна маса, ама аз си направих. Още една да си имам. Китите не са в добро състояние. Така да ми стигнат тия дъски, че ме мързи, ходим пак да бера. Сега ги слагам. Това камък тук ме дразни. Май пак ще ходя за дърва. Тук съм изпуснал. Айде, предостатъчно са. И отиваме да доправим пода и после в мината. Добре, супер е, си преместя печките и да знам, че съм готов с къщата за сега. Та работа потия ще я държа в мене, докато съм в мината. Факли имам, въглища, всичко окей. Добре, тук така ще ги сложа печките, за да има място за още един чест. Сега ще си направя. Така, готово. Тук е вълна, добре. Тия пържоли ще изпеча. Така, добре. Дали има някакви дупки? Ми се вижда брикстоуна. И да. Сега ще ги запълня. DD64 от къде бе?
Така. Тук е готово. От тия въглища ще ги взема. Ей тия. Пак ще трябва да пъвам. Добре. Тия прасенца там ще ги оправя. Ого, и кравички, супер. Падам! Добре, не ми взема много сърца. И меча ми е щупен. Айде, умирайте! И с ръка че ви бие. Избрадва. Ела. Умирай. Добре, мъртви сте. Почти. На тия кокошки ще ги оставим, не ми трябват пилета. И без това ни трябваше брадвата. Отиваме си в къщата. Ето го моят уютен дом пак. Пържолките си изпекли. По едно въглище. Добре. Кожата прибера. Въглищата в нея ще са дървото, камък тук. Тия фиданки ми трябват. Потната кутия, кирките. Това дърво тук. И пържолките ще оставя. Ще си направя един меч. И готов съм. Тръгвам. Тук ще. Да намерим по-бързо желязо. Ще ми трябва много. Дай малко един фенер да сложиме. На 50 игри са. Още надолу ще копая. Може някой диамантче да намерим. В тия кирки много бързо се чупат и това не ми харесва. Щупи се. Да хапно гладнявам. Така по-добре ми. Желязо. Супер. И е доста. Осем. За сега е супер.
потната маса и на печка да направя. Айде да го изпечеме. Се изпеча, ще покопая. Скелетън. Чувам. Те си бе. О, 27 е достатъчно. Не може още малко. Айде, че съм алчен за диаманти. Гравя. Мразя го. О, въглища, супер. А то граве е тъп. Доста въглища. Супер. То скелетон да не фая му убие тука. Така. Вие какво стана с железото? Изпекло се. Айде да си имам. Тук ще останат. Или не, пак ще направя. Ще съм и малко. Така. Достатъчно са. Наближавам диамантите. Това е хубаво. О, лапис. Супер. Оф, то скелетън къде е, бе? Охо. Двама са. О, ще бе. О, още лапис. Съм ги видял. Още. Умирай, умирай. Няма му убиете толкова лесно. Щете ме си скопам на спокойствие рудата. Така. Редстоун, супер. Та лава ме притеснява. Айрон, супер. Добре, тук ще си го града, си знам, че ми е изхода. Ще продължавам напред. Крипър. Не. Махай се. Махай се. Махай се. Махай се.
Ти се махай, бе. Ой, крипър ще умрял. Супер. Радвам се. Не. Ще му убие този ендерман. Ма нищо. Рамнали, бе. Колко сте заеби? Умирай. Скопаме железото. Той ендерман да не фане, да му убие. Не мога да кача. Тази кирка се щупи. Продължаваме с другата. Доста лапис. Един стак почти. Ама да беше на купчета, че да е много по-добре. Въглища няма да откаже. Ого, доста сте тук. Не стреляй, бе. Съм ти позволил. Това му излезе от тази дупка. Леле. Така му умри. Спокойно. Тук. Гръмни, отепай зомбито. Браво на тебе. Супер си. Още айрон. Ще си го изкопам. Искам даймонд. Супер. И лапис още. Пак айрънче. Я видя там какво има. Въглища. Няма ги откажем. Прилеп. Е, 14 ниво, супер. Ма нямам enchanting table. Това е лошото. Доста въглища. О, диаманти! Yes! Още във втория клип. Супер! Ой, не са малко. Единайс. Ева ти якото. Лукер съм си, лукер. Ако има още... Не. Малко клавиатурата ми е дефект, не мога да чувате тракане от спейса.
Оф, бъгна се. Тук ме е страх с тия диаманти да минавам около лавата. Я да си направя един енчантинг, да си взема обсидиан, да си направим енчантинг тейбъл. Ще е добре. Сега пръчки, ето ги. Добре. Ох, та лава как ме плаши. Въглищата ще почакат. И трябва обсидиан. Оф, и тук ли има вода, бе? Айде да се маха, не е желано. Оф, та лава, как я мрази. Айде, трябва ми 4 обсидиан, че за енчантинг тейбъла. Много. Да ставаш по-бързо, ще да е много добре. Омага. Перфект. 4. Се връщам, че не сме с тия диаманти тук много да хода налево надесно. Леко. Така. Махай се, бе. Добре, тук. И се качваме нагоре. И по факлите. Ето го изхода аз. Супер, бързо. Вече съм си вкъщи. Тук ли беше къщата? Да. Тук трябва да си направя градинка за храна. Си привърта овци. И в честа окончателно слагаме 8 диаманта. И това ме радва много. И доста кабелстон. Доста. О, тръстиката си посада. Ротлонека в мен, кирките в мен. Печката, много ясно. Айрона. И въглища. Става стрели. Костите. Си направя лазурита на блокове. И ще приключвам клипа за днес.
Оф, сега ми трябва книга. Ще пожертвам тръстиката. Не, така се правих. Добре, 4 обсидиан, 2 диаманта, да. Оф, какво правим, бе? Готово. Магиосник. Магиосникът от ос. Сега къде да служа? Къде отвън ще направя местото. Значи е тук. Си енчантен на първи левел, си имам нечупливост. Супер. Брони ще си направя. Колко стигне толкова. Сега ще си спече и другия и ще ги довърша броните. Защита, супер. Пак защита. Добре. Ой, за шлем. Ето още 4 ще ги изчакам. Ай, бутушките. Бе ги забравил. Навойчите те са с защита. Молете се. Оф. Добре, това е с защита. И това е. Спирам епизода за днес. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се. Ако искате да